Какво става, хора? Аз съм Костадин. И днеска... Опа! И днеска играем... Да, аз съм Костадин. Into the Dead играе. Да, играем Into the Dead. Кой е тук при теб? Тук при мен е... Толкова ми забрави името. Как беше? Омага. Да, хора, тук при вас е RPBG. RP, да. RPBG и днеска играем на Into the Dead. Into the Dead? Както и да е. И дами и господа, току-що падна един смях с едно много тъпо нещо. Да каже ли? Не. Стана едно много тъпо нещо, което аз бих направил през този живот. Как може да направя така простотия? После целия бях в кисело. Ти сам ще го разкажеш, май. Не бе, само казвам. Просто. Повече няма да казвам. Чак до само беше помазан. Аз бе, аби нали казах, че накрая целия завърших с кисело мляко. Ти майна, вчера знаеш какъв беше пиш там, където снимахме на мола? Бе, с носа на фъстъчки днес ще ме... Кой? Кой да си слага чорапи? Имаха предвид Арпи. Имаха предвид. Не, мен. Не, аз не си обувам чорапи в момента. Нали казахме вчера на клипа, че някои хора ти викат Марти, а други Арпи. Нали бе, толкова Много лесно се минава през тези храсти. Много лесно се минава през тези храсти. Не се казва много лесно се минава през тези храсти, като човек кихне. Казва се на здраве, ако не знаеш. Я ще ти викам така другия път. Като се изкихаш, ако го за опа. За опа. Типа имаш сам. Типа ще става зачката и не се е взел още. Сега започнах. Бинго. Това е револвер. Не е револвер. Гласа ми е малко тънък. За начало. Иначе, като почна да снимам по-дълго време, гласа ми ще ми се оправи, ще ми стане. Мога си плюеш таблет. Не. Изчисти го! Не да я стреля. Опа. Как го хвърля? Сега си представям само Майя, фърля го и правя с някакво зомби точно в главата. Но е лесно да се минават храсти. Пак не се казва така. Давай, разбрахте ме. Вече не обичам кисело мляко. Да. Как ще го кажа? Няма глас за малко. Този клип ще го кача, че вече един клип вече го качах. Ще да го качвам, но резнах си гърлото. Не съм си резнал гърлото, наистина ми. То не мога да говориш тогава. Просто. Резнал съм си гърлото толкова. Аре! Умре! Мъкне! Умре! Оп. Ама аз толкова се стрелях да качи. То 3 пъти трябва. Ти оцеля! Бах ти колко малко метра оцеля, бе! Той аз даже по-малко, аз 300 и нещо оцелях. 200 първия път, 80. Гледам се. Бах ти 100 крака. Той диша като... Като знака. По-смешно от зомби цунами. Май. Грозовете с кръщи имат златни пистолети. Ма не само. Има ти пари. Не знам.
Ай, сти ми ръжале. Лека, бе. Леко шкет. О, Много това по един удар някакъв. Някакъв. Аз му показах им ти дадет. Как го изхъби? Ай, кажи. Ама аз ти кастирам джали, бе. Стоян ли беше? Какво? Стоян ли беше? Не. Ми, кой? Райко простака не знае как да се смени името в Майнкрафт. Един приятел от училище. О, това мина през него. И то. О, 2967. Още малко 3. Аз мисля да се сваля някаква друга игра. Някаква интересна. И да снимам клип. И... Но... Ще го направя 10 минути. Колко минути? 7. Още 4 минути. Хора, клиповете могат да стават само до 14 минути. Така е, тъпата програма. Ами не знам, може да ме излагал. Един човек може да ни е излагал, Стоян. Може да ни е излагал. Шматалък. Кое така ще му остана всички клипове до това. Ама леко бе. Какво викаш? Абе да гледа клипа. То. Ще правим нова поредица на Майнкрафт. Да. С Арпи. Да. Опа. Какво е? Нищо. Може да го наричате и Марки. Защото... Виж го то, пак може да мисля. То второто му име на Майнкрафт. Стив трябва да напише. Стив трябва да напише. Стив трябва да напише. Как вика то? Ти! По-леко е. Стив! Аре, бог ти е! То гугля то, Райко. Не знае как се пише Стив, един приятел от училище. Стив! Абе, не ми се обаждай повече. Как мога да не знаеш как да си смениш името? Не мога да пишеш Стив. Голям си. Добре, чао. Скейп ми, Раки, малко спанах си го смениш. Трябва да Бог влезеш ти. вътре. Или той да влезе. Абе, не мога ти обяснявам. Чао. Та пак. Ще се изключи. Хора, това ще е за този клип. Натиснете лайк и... Оставете лайк. Мога да натисна. Могат да. И до другия клип.